Това е 2 на 2 реванш. Предизвикателствата в днескашния епизод ще бъдат две на брой. Първото предизвикателство ще бъде 2 докъсани удар, а второто предизвикателство ще бъде мистериозна топка. А в края на клипа отбора, който е загубил, ще има честа да изпие сурово яйце пред камерата. Лудо, нали? Аз и Брачеда срещу Вало и Жоро. Нека да ги видим след 10 месеца дали са вдигнали нивото или все още са крак от маса. Марк е на вратата. Найс! Мек трябва да се стегнем и да въбием. Сигурен ли си, че можеш? Не на 100%. Много голяма заявка. Не на 100%, ама... Както видяхте, страхът им е взет на макс. Остава само да покажем на какво сме способни с Брачеда. Ай, нека да започваме. Сега ще ги убия. По въздух или земя? Както я дадеш. Брачет, ела по-близко, много си далеко. Що е? Не, добре. Ай, Брачет, последна. Нищо, Брачет. Окей, сега ще им покажа как се прави за всички фенове на футболен живот. Айде. Давай. Само да не са наговорили Мартия двамата. Тигли! Тя в ръката, бе, Жоро! Какъв е този тъчдаун, бе? Ни играем ръгби, бе! Моя. Ай, Марк, дай вкарай поне една! Добре се. Само не са и ти пък да си изпъси. Брат, как ме даваш ти, бе? Ще извинявам се на всички. Голяма излагация, ама... Много добро представяне на Георги Николов. За твой да не говорим, твоето беше пак убийствено. Карах уникален гол. И те, приятели, както видяхме, Жоро и 10 месеца и една година, колко време да мине, все още ще си е крак от маса. Отивам поне 2 топки да вкарам, защото Вало си всички го познаваме и една няма вкара. Ай, Ники. Не там, Марк! Брачет, не трябва да си има, само трябва да насочиш лекичко. Ай. Чуваш ли как се? Не, много се плъзга. Готов? Едно е добре. Брачет, и аз малко се поизложих, ама... Ай, сега го видим моят тигър. Сега аз ще спася положението на моя отбор. Ай, готов! Вало, готов ли си да пиеш яйце, бе? Не! Оли, ужас. Вало, вратата! Вало, виж къде? Първа зле. Ужас! Еми... Пак играем за славата. Право, Марк. Сега ще пия всичка си го направя. Ужас! Ако вземем другото предизвикателство, трябва ли ти кажа какво трябва да правите? Няма да ужим. Питата бира се предал. Хайде, мачкай ги тия тигри, юнги. Сега аз ще спася положението на моя отбор. И така, приятели, както видяхме, отново по-добрият отбор се доказа, макар и само с 2 гола днеска слабичко. Това не е проблем с Браче да си вземем предизвикателството, да им турим по 2 яйца на двамата. Нека да продължаваме към второто предизвикателство, което е мистериозна топка. С Браче само трябва да вкараме един гол, защото те двамата пак няма целят вратата. Един гол ни е достатъчен да им сложим по едно яйце в устата. Не забравяйте да останете до краят на клипът, за да разберете кои двама ще бъдат с тежкото наказание. Вало пак няма цели в вратата. Да сме оцели. Да го видим какво ще направи. И да мятат ти удобни топки този път. Няма проблем. Аз успех, приятел. Мерси. Успех. Мерси. Иначе яйцето ще е гадничко, аз съм пробвал. Ай, готов ли си? Давай. Пускам. Браво, Марк! И те ся фана. Лоша. Аут. Браво е, Марк. Аре, бе, брат, кажа ли се повече, бе?
Ти ли, бе? Оцелява, оцелява. Браво е! 0-3. Вало е страхотен, само ти мога да ти кажа. Де факто, по мои сметки ми трябва 2 Никола 100% ще вкара, една Жоро 3 от 3 абсурд. Аз смятам 3 от 3. Не знам за това. Опа! Бати мръсника съм, брат, що съм толкова силен, бе, брачет? Не, тъс не. Браво е! Стига, бе. Че много хубаво за вас. Браво е! Извинявай, Марк, не е много лично! Как само долу ги би, бе. Много добре. Браво. Валя, знаеш кое е важното? Вкарах си 2 топки, Жоро не знам какво ще прави момчето. Обаче той този чубанин с всичка сила иска да скъса мрежата. Въпреки че някой път мога, като те оцеля, направо къса мрежата. Валя, брат, не беше лично. Извинявай. Айде да видим моето момче какво ще направи. Ще ги убия. Ай, Коле. Оле, оле, оле. Сега, бе! Ти не беше по-0-0, бе. Той му дай на 10, той ще му скъса готово там. Трябва да вкарвам 3 от 3, не знам как ще стане, ама са пробваме. Вало, брачета, май Копакабана. Значи- Къде си излезнал? Великия номер. Айде сега видим моето момче какво ще направи. Не видим какво ще стане. Ще се помъча, ама малко трудно. Breakthrough what I wanna make you take to when I'm thinking of you. Браво е, Жоро! Two-way thinking of new places that I'm gonna take you like. Breakthrough what I wanna make you take to when I'm thinking of you. Менталито. Не там. Ай, Жоро, давай! Брачет, да ни се озъбим накрая, бе! Майко, брат! Знаеш какво означава това, брат? Дай сме загули, трябва да пием яйце. Знаеш ли как ще го изпеете в устата отгоре? Ти няма да усилиш, бе. Радва се тук. Както видяхме, проблема във вашия отбор си ти, приятелю. Не е вярно. Много сме добри. Вало, ти? Ти си много слаб. Ти си много слаб. Съм вълк единак. Може ли да кажа нещо само? Че къснува гола ми се обажда. Марк е лапка, ма. Искам нещо да им кажеш на тия двамата хубавци, ела тук поздравят, ти си шампиона. Ми няма какво да ви кажа, момчета. Наистина няма какво да ви кажа. Брутално, наистина, много сте слаби, уникално сте слаби. Даже заради вас стоя вкъщи и се чуя, що съм толкова добър заради вас. Питам се, що съм толкова добър. Ето, че дойде момента, който всички чакахме, а именно изпиването на яйцето. Е го виновника за яйцата. Ай, обясни се, обоснови се. Защо трябва да ги ям сега заради тебе? Значи, снощи и двамата сме правили едно и също. Двамата, няма и двамата. Аз На мен ми влияе всичко. Каквото и да става. няма коментари. Дай да го правим направо. Леко. Леко се чупи. Дръж, си бал майката. Мога да видите. То поинта белтък падна. Ай, Жълтък. Раз, два, три, да. Така, приятели, ако искате във всеки един епизод загубилия отбор накрая да прави някакво предизвикателство, пишете долу в коментарите. Коментара с най-много лайка ще се види предизвикателството в следващия епизод. Ако ви хареса това, което правим, може да видите това клипче тук. Чао! и там. Бау.